Здравейте, аз съм Самил Петров и сега ще ви разкажа за една нова генерация централизирана криптовалута, наречена Swisscoin. Какво всъщност представлява Swisscoin възможността? На тази презентация ще ви отговоря и на следните въпроси. Какво всъщност е Swisscoin? Защо трябва да започна да търгувам с криптовалути? Кой стои всъщност за компания Swisscoin? Реална ли е самата криптовалута Swisscoin? Легална ли е и като валута? Как мога да печеля от компания Swisscoin? Каква е краткосрочната стратегия? Каква е дългосрочната стратегия? Какво всъщност е бъдещето с Swisscoin? При нарастващото търсене на следващата криптовалута, Swisscoin може да бъде една от най-добрите алтернативи. Какво всъщност представлява Swisscoin? Това не е поредната парична монета, а е много повече от една обикновена криптовалута, защото е създадена от дигитална майнинг система, която се базира на много напреднал математически алгоритъм. Естествено, тази дигитална майнинг система е създадена от IT специалисти и за да може да се произвежда тази монета е необходима много голяма инвестиция в хардуер. Самата монета Swisscoin и появата на този тип монета е породена от успеха на биткоина. Като Swisscoin не е предварително създадена монета, а партньорите в компанията чрез своите токени те ги дават на компанията и компанията купае койните и след това самите партньори създават пазара, като те получават и цялата печалба. Swisscoin ще се търгува и на публична борса. В компанията има изключително добър доходоносен компенсационен план, за който ще ви разкажа малко по-нататък в самата презентация. Swisscoin може да стане и следващото поколение платежна система сред криптовалутите. Какво представлява и как работи дигиталната майнинг система? Всички легални криптовалути се базират на математически алгоритъм и те имат точен и крайен брой решения, докато при производството на легални криптовалути този брой е неограничен. Тоест, нелегалните криптовалути могат да се произвеждат в изключително голямо количество и те не могат да се контролират от абсолютно никой. При Swisscoin, например, ще бъдат създадени точно 3,2 милиарда монети, като абсолютно всяка монета си има и собствено име. По-нататък ще ви разкажа и за това нещо. Как работи самата дигитална майнинг система? Тъй като алгоритъма, който е зададен от IT специалистите, има точен брой решения и когато се намери всяко едно решение на този алгоритъм, се получава една монета. Например, решенията на числото 7 са точно 3 и тук, например, могат да се получат само 3 монети. На тази графика се вижда как е растяла цената на биткоина. В началото на 2009 година цената е била 10 цента, след това до 2011 година тя е нараснала до $100 и след 2011 до края на 2013 цената е започнала много бързо да се повишава, като тя е достигнала дори над $1200 в края на 2013 година. Както ви обясних по-рано, изграждането на системите за майнинг се прави от IT специалисти. През 2009 година, за да се произведе един биткоин, е било необходимо един компютър, който е имал възможност да произведе един биткоин само за един час, докато през 2014 година за производството на биткоини е необходимо много компютри да бъдат свързани в обща мрежа, наречена или в сървъри, и по този начин те копаят биткоините, като сега за производството на един биткоин са необходими изключително няколко дни. При Swisscoin партньорите се обединяват на групи и те си дават своите токени за копаене и след това те получават коините в зависимост от процента токени, които са дали в общата група. На тази графика се вижда как е нараствала цената на биткоина и как се е повишавала трудността с течение на годините. Тази графика обхваща от ноември 2010 година до май 2011 година. Синята графика показва нарастването на трудността, а червената графика показва нарастването на цената. Виждаме, че цената е малко по-висока, отколкото е трудността.
И съответно, колкото по-рано се присъедини човек в една компания, толкова е по-голяма възможността за печалба. На този слайд ще ви покажа и най-скъпия бъргър в света. През 2010 година в Щатите един ресторант е отворил възможността да се плащат сандвичи с биткоини, т.е. бъргари с биткоини. Тогава един човек е заплатил за един бъргър 11 500 биткоина. След това, когато цената е била $700 на един биткоин, то цената на този бъргър би достигнала до $8 милиона. Това е най-скъпия бъргър в света. Естествено, такава възможност може да се появи само в света на криптовалутите и затова този тип възможности не трябва да ги изпускаме. Защо Swisscoin е по-добър от биткоин? Защото използва много по-напреднал алгоритъм, който е базиран на дигитална майнинг система. При биткоин има много малко количество монети, само 2,1 милиона, което е предпоставка за много голямо повишаване на цената, докато в Swisscoin ще бъдат произведени 3,2 милиарда монети, като целта на компанията е много хора в световен мащаб да имат възможност да притежават от тези монети и по този начин да се създаде по-голям пазар на самата монета Swisscoin. В компанията има работеща централизирана вътрешна борса, наречена Swiss Exchange, на която има много ниска волатилност на монетите и много висока ликвидност. Докато в света има много борси, на които се търгуват биткоините на различни цени и виждаме, че там волатилността на самата монета биткоин е изключително висока. Естествено, за централизираната вътрешна борса се грижи изключително отговорен мениджърски екип, който се стреми да изгради стратегия за разрастване на търговската мрежа, както и да популяризира самия бранд Swisscoin, докато при биткоина има децентрализиран подход и биткоина всъщност може да се произвежда от много хора, които обаче остават анонимни. Swisscoin ще се добива от партньори чрез обединение на техните ресурси, като самите монети ще се разпределят според тяхното участие. Както ви казах по-рано, партньорите ще си дават токените на компанията и в зависимост от токените, които са дали в групата, компанията ще им разпредели съответния брой Swisscoin. В Swisscoin се използва KYC процедура, при която абсолютно всички собственици ще бъдат известни, за разлика от биткоин, където собствениците са анонимни и има много големи предпоставки за злоупотреби. Swisscoin е само в началото и цената е много ниска, за разлика от биткоина, който е на много висока цена и много малко хора могат да си я позволят. Както казах и по-рано, винаги, които са в началото, те печелят най-много. Защо Swisscoin е бъдещето? Защото това е една иновативна и реална криптовалута. Тя ще бъде добита на 100% от партньорите и печалбата ще остане цялата за тях. Партньорите не се нуждаят от огромни инвестиции в хардуер, тъй като компанията вече е направила това нещо. Партньорите ще виждат в реално време самия процес на добиване на монетите. Естествено, партньорите, които се включат по-рано, ще спечелят, както при биткоин цената е нараснала от 10 цента до $1 изключително бързо. Swisscoin ще се търгува и на публична борса, както се търгуват биткоина и лайткоина. Легален ли е Swisscoin? Swisscoin е 100% легална и сигурна валута според различните организации в различните страни. Swisscoin има собствена дигитална идентичност и всички сделки са прозрачни и могат да се проследяват на блокчейн веригите. В Swisscoin не може да има скрити сделки от анонимни собственици и това е едно от основните предимства на компанията. Swisscoin е нов вид криптовалута, а днес в света има много милионери от криптовалути и доверието в платформите за търговия и обмен на тези валути расте постоянно. Естествено, няма никакви ограничения за обмен на криптовалути, както и да има ограничения в това
къде бихме могли да търгуваме криптовалутите. Ако съответните търговци приемат определения вид криптовалута, то за нас не е проблем да пазаруваме при този търговец, без значение дали е онлайн търговец или пък е някакъв ресторант, магазин или така нататък. Реални ли са основите на Swisscoin? Всеки Swisscoin се създава от дигиталната централизирана система и всеки Swisscoin се създава със собствено име от напреднали алгоритъм. Естествено, всеки потребител на Swisscoin има уникален адрес, който се генерира от отворен код и има уникална идентичност, която се нарича Swisscoin адрес. Всеки Swisscoin се идентифицира само чрез Swisscoin адрес, което означава, че компанията Swisscoin има техническа връзка само с Swisscoin адреса. Никой не може да произвежда повече Swisscoin монети от горната граница, която е 3,2 милиарда, като това е общия брой решения на алгоритъма, който е заложен от IT специалистите в компанията. За добиването на Swisscoin монети има само един единствен метод за минна технология и, както ви казах, това е много скъпо производство. Естествено, когато се произведат всички монети за около 3 до 4 години, дори самата компания Swisscoin не може да произведе нито една монета повече, тъй като това се ограничава от алгоритъма като крайния брой решения, както ви казах. По-нагоре е 3,2 милиарда монети. Сега ще ви кажа малко и за самата компания Swisscoin Crypto. Това е компания, която е регистрирана на британските Вирджински острови в Дъблин, в Ирландия, и тя е създадена от технически екип, който е направил една отворена платформа за Swisscoin монетите за ползване, обмен и за търговия. Този екип е добре подготвен в сферата на интернет технологиите, като дори е получавал награди за разработки в тази област. Swisscoin екип е водещ в разработването на информационни технологични системи. Естествено и самия Swisscoin екип знае, че има търсене на пазара на криптовалути и затова се е взел с задачата да създаде този нов вид електронна валута, като целта на екипа е съответно и да разпространи в световен мащаб максимално бързо самата монета Swisscoin. Самия екип вярва в развитието на криптовалутите и затова работи за популяризирането и налагането на Swisscoin монетата в световен мащаб. Това, което искам да ви кажа тук е, че самия сайт на компанията и самия сървър на компанията се намира в Съединените американски щати, в щата Калифорния, в едно малко градче Сан Хосе. Т.е. компанията изцяло е отворена и за щатския пазар, което знаем, че е много добре, тъй като щатския пазар има много високи изисквания към компании, които работят на MLM принципа на тяхната територия. В компанията има и онлайн обучение. Самия Swiss Campus предлага самото онлайн обучение. Все още не е качено всичко в сайта. Очаква се съвсем скоро да бъдат качени и самите видеопрезентации. На това онлайн обучение ще имаме възможност да научаваме как да се търгува с криптовалутите. Ще се обучаваме чрез видеопрезентации и интерактивни материали. Ще имаме възможност да се научим как да печелим от притежанието на самите криптовалути. Обучението ще бъде на 6 нива, т.е. ще има 6 обучителни пакета, колкото са и пакетите, които ние купуваме от компанията. Всички пакети съдържат и безплатни токени, които ние имаме възможност да търгуваме между партньорите, или пък може да използваме токените за покупка на слот за майнинг за Swisscoin. Т.е. можем да дадем нашите токени за купаене и след това да получим самите Swisscoin монети. Какво може да правим с токените? Имаме възможност да продадем токените на вътрешната борса. Можем да задържим токените, докато получим сплит и след това можем да ги продадем, или пък след като са ни сплитнати самите токени, може вече да се присъединиме с тях в майнинг група, за да получим Swisscoin монети и така участваме в създаването на стойността на тази монета. И нека да започнем с Swisscoin. Как можем да участваме в компанията?
Най-напред се регистрираме безплатно от линк на наш спонсор, на нашия спонсор. След това си активираме акаунта с един активационен код от $20 или пък можем да заплатим тези $20 чрез платежна система вътре в нашия акаунт. След като си заплатим $20, ни се отварят абсолютно всички менюта вътре в нашия офис и след това имаме възможност да изберем един от няколкото от 6 пакета, които се предлагат в компанията. Когато си закупим някой пакет, ние получаваме безплатни токени към този пакет. Можем да изчакаме сплита или пък да дадем на токените за купаене и след определен период ще получим Swisscoin монетите. След като вече получим самите Swisscoin монети, имаме няколко възможности. На този слайд ще ви покажа какви са възможностите, след като монетите вече са получени в нашия бек офис. Имаме възможност да продадем койните с по-висока печалба. Имаме възможност да продадем койните и след това да си апгрейдваме с по-голям пакет нашия акаунт. Можем да задържим койните и да ги продадем след като цената нарасне значително. Можем да купуваме и да продаваме на вътрешната борса, както койни, така и токени. Можем да изпращаме пари в платежната система на Swisscoin и ще имаме възможност да пазаруваме и онлайн с самите Swisscoin монети. На този слайд вече са показани самите пакети. Най-малкият пакет струва $100, срещу него получаваме 1000 токена и 100 точки. Тези точки участват в самата мрежа, откъдето ние бихме могли да получаваме след това комисиони и този пакет има право на един сплит. Следващия пакет от $500, той получава 5000 токена, 500 точки получава и един сплит. При следващия пакет от $1000 този пакет получава 10 000 токена, 1000 точки и този пакет има също право само на един сплит. Тези три пакета получават сплит и при тях се удвояват токените единствено и само ако токените към момента на сплита са вътре в техния акаунт, т.е. те не получават автоматично сплита. Следващите три пакета се водят инвеститорски пакети, като най-малки от инвеститорските пакети струва $3000. При него се получават 35 000 токена и 3000 точки и този пакет има право на 2 сплита. Следващия пакет струва $5000. Той получава 70 000 токена и 5000 точки и този пакет има право на 3 сплита и най-големият от инвеститорските пакети струва $11 000. Той получава 160 000 токена, 11 000 точки и този пакет има право на 4 сплита. Тези три пакета, инвеститорските, получават сплитовете автоматично, т.е. когато бъде закупен някой от тези пакети, токените могат веднага да се дадат на компанията за купаене и когато настъпи сплит, автоматично ще бъдат начислени следващите токени в този пакет. Имайте предвид, че това е една промоция на компанията, която все още не е определила крайна дата до кога ще бъде активна тази промоция. На този слайд са показани самите предимства на пакетите. Към всеки един пакет имаме и определени нива на обучение. Към най-малкия пакет имаме първо ниво на обучение и към най-големия имаме 6 нива на обучение, които се предлагат в компанията. Най-накрая са показани в табличен вид самите сплит бонуси, които получава всеки пакет. В компанията има няколко бонуса, като 3 от бонусите са основни. Първия бонус е директния бонус, тъй като самата компания създава такъв маркетингов план, че да стимулира изключително много изграждането на мрежи и по този начин колкото повече хора се включват, толкова повече расте самата цена на Swisscoin монетите. Директният бонус, всъщност, при него получаваме 10% от точките, които са базирани на цената на пакета, който е закупен от човек, който е лично регистриран от нас. И след като той си закупи определен пакет, ние получаваме 10% от цената на пакета или от точките, тъй като бизнес точките, които се начисляват към всеки един пакет, са равни на съответно на цената в долари.
По този начин ние получаваме 10% от самите точки. Бонуса от 10% влиза изцяло в кеш акаунта в рамките на 2 работни дни. Съответно, когато регистрираме лично партньор, ние решаваме дали отляво или отдясно можем да го сложим под нас и по този начин да си изграждаме по правилен начин самата мрежа. Втория бонус е матчинг бонуса. За да имаме възможност да получаваме този бонус, ние трябва да имаме двама лично регистрирани партньори под нас, като те трябва да са си закупили поне пакети от по $100 минимум, може и по-големи, разбира се. Този бонус ние ще го получим също след 2 работни дни, като той се разпределя последния начин. 80% от този бонус получаваме в кеш акаунта, а 20% получаваме в един промо акаунт, от който можем да купуваме токени или койни. Този бонус е 10% от по-малкото точки, които са в левия или в десния крак. И всеки път, когато в един от двата крака има по-малко точки, ние винаги ще получаваме този бонус. Третия бонус е магичен бонус от нива. Този бонус е създаден за да стимулира самото изграждане на мрежи, като колкото повече помагаме на нашите партньори под нас да печелят, толкова повече и ние получаваме доходи от компанията. Тук имаме възможност дори с най-малкия пакет да получим този бонус, като тук възможността е да се получава този бонус до 6 нива в дълбочина и най-високия процент е 25%. Той се получава при 5 и 6 ниво. За да може да получаваме този бонус, трябва да имаме поне един лично регистриран партньор под нас, дори с най-малкия пакет от $100. Естествено, ако е по-голям, е по-добре. И в зависимост, в табличката надолу е показано в зависимост от цената на нашия пакет, с който ние сме се включили в компанията, са показани до колко процента можем да получаваме и до колко нива в дълбочина този бонус. Най-малкият пакет, ако нашия пакет е всъщност $100, ние може да получим само на първо ниво 10%. Но тези 10% всъщност са от мрежовия бонус на нашите партньори, които са на първо ниво. Тук не влиза директния бонус, влиза само магичния бонус и мрежовия бонус, който те получават. Втория бонус от $500, втория пакет от $500, при него имаме възможност да получаваме 10% на първо ниво и 10% на второ ниво. Ако нашия пакет е от $1000, тогава ще получаваме до 3 нива, като на първо и второ ниво ще получаваме 10%, а на трето ниво ще получаваме 20%. Ако нашия пакет е от $3000, тогава ще получаваме до 4 нива в дълбочина, като на първите 2 нива ще получаваме по 10%, на трето и четвърто ниво ще получаваме по 20%. Ако нашия пакет е $5000, на първо и второ ниво ще получаваме по 10%, на трето и четвърто ниво ще получаваме по 20% и от пето ниво ще получаваме 25%. И при най-големия пакет от $11,000 на първо и второ ниво ще получаваме по 10%, на трето и четвърто по 20% и на пето и шесто ниво по 25%. Виждаме, че колкото е по-голяма цената на нашия пакет, толкова по-голям процент получаваме в дълбочина от този бонус. Какво представлява силата на този бонус? Този бонус всъщност може да промени изцяло начина на живот. Ако спонсорираме някой, ние просто трябва да му помагаме той да изгражда мрежа след себе си и да получава печалба. Така и ние ще получаваме по-високи приходи. Ако успеем да включим дори само 10 добри мрежови партньори и те изградат свои мрежи, ние тогава ще усетим истинската сила на този магичен бонус. Този бонус може да бъде като приход много по-голям, дори от предните два бонуса, които са мрежовия бонус и директния бонус, взети заедно. Защото при този бонус силата е изключително голяма, след като мрежата стане много голяма. Естествено, ако сте мечтали да станете милионер чрез мрежов маркетинг, това е една от платформите, чрез които може да сбъднете мечтите си. Този магичен бонус всъщност е създаден, за да се разрасне много бързо мрежата в компанията.
Следващия бонус е сплит бонус. Колкото повече хора се включват в компанията и купуват пакети, толкова повече се увеличава и самото търсене на токените, тъй като хората получават бонуси и съответно от промо акаунта търсят да закупят токени. По този начин нараства и самата цена на вътрешната борса на токените. И за да не се получи спекула вътре на борсата, компанията е определила една максимална цена на токените и когато цената на токените достигне до това ниво, тогава компанията сваля автоматично токените на 10 цента и при тази ситуация извършва процеса сплит, т.е. това е едно удвояване на абсолютно всички токени в тези акаунти, които имат право на това. С това удвояване на токените всъщност се удвоява и нашия актив, който е вътре в самия акаунт. При това без да се инвестира допълнителна сума. Така при по-големите пакети имаме възможност да получим дори до няколко сплита. Сплитомера отчита в проценти нарастването на цената на токените и когато сплитомера достигне до 100%, тогава се извършва сплит. Сплитомера го има в офисите и там се следи какво е нарастването на токените. В компанията има и два целеви бонуса, като първия бонус, бърз бонус, е ако в рамките на 7 дни след като ние сме се регистрирали, направим общо 5000 точки, т.е. регистрираме хора, които са закупили пакети за $5000 общо в двата крака, тогава ние може да се класираме за международна екскурзия като награда от SwissCoin. И втория супер бърз бонус, който е в рамките на 30 дни след като сме се регистрирали ние, и ако успеем да регистрираме хора за общо $50,000 след нас, общо в двата крака, тогава ние ще се класираме за този бонус и ще получим лаптоп Apple Notebook Pro като благодарност от компанията. Тук има една графика с прогнозна цена за следващата една година, тъй като компанията е създадена на септември 2015 година и тогава цената на SwissCoin е била 10 цента. В рамките на една година компанията е предвидила до септември 2016 цената нарасне на $10. Към момента, сега е края на декември месец, цената в момента е 46 цента. Ето тук компанията е предвидила да бъде около 60 цента, така че горе-долу се движи по тази графика. Надявам се в следващите няколко месеца това движение да остане приблизително близко до графиката, която е предвидила компанията. Естествено, компанията е направила една забележка отдолу, че тази цена е само илюстративна и тя не е критерий за съвет за инвестиция. И достигането на цената зависи от усърдността на партньорите, които работят в компанията. Тук има една графика за следващите 3 години за нарастването на цената на SwissCoin, която е базирана възоснова на нарастването на цената на биткоина. Естествено, отдолу има пак забележка, че тази цена е базирана единствено само на прогнози, така че компанията не гарантира наистина достигането на тези нива. В компанията се предлагат и 3 стратегии за работа, като краткосрочната стратегия е тогава, когато ние си закупим определен пакет и в рамките на 4 до 5 месеца ние може изцяло да извадим нашите инвестиции, дори да извадим и печалба. Това се получава след като продадем нашите койни. Тогава минималното, което бихме могли да получим е 100% допълнителна печалба върху цената на нашия пакет. Тоест, ако сме си купили пакет за $100, ние минималното, което бихме могли да получим за тези 4 до 5 месеца е да извадим минимум $200 печалба от компанията. Дългосрочната стратегия, тя е за период от 1 до 2 години, при която ние си запазваме абсолютно всички койни и използваме всички сплитове, които се полагат въз основа на пакета, който сме закупили. Тогава бихме могли да получим печалба до 500% върху цената на абсолютно всеки пакет, който сме закупили от компанията. И при балансираната стратегия тогава се продават една част от токените, за да се върне първоначалната инвестиция, която е направена, а пък останалите токени се дават за койни
и след това се изчаква определен период да се дигне малко цената и се продават коините на по-висока цена. Тук може да спечелим около 200% върху цената на пакета. Естествено, пак има забележка, това е средно изчислена печалба, която основно зависи от присъединяването и търсенето на Swisscoin монетите, като тази печалба дори може да бъде по-висока, отколкото е показана въз основа на тези стратегии, които предлага компанията. Какво е следващия биткоин? Ами включвайки се в Swisscoin, вие участвате на пазара за криптовалути. Можете да купувате и да продавате токени. Виждате как ви се увеличават токените след сплит. Участвате в първите групи за купаене на криптовалута Swisscoin, ако се включите сега в този ранен етап, преди дори Swisscoin компанията да е направила първия си евент, който се очаква да бъде през януари месец, и съвсем скоро очакваме компанията да обяви точната дата и съответно мястото, където ще бъде. Това, което се знае само за момент, е, че ще бъде в Тайланд, но не знаеме на града, както така и не знаеме мястото, където ще бъде направен самия евент. Това беше пълната презентация за компания Swisscoin. Благодаря за вашето внимание и очаквайте следващите ми видеа.